Това са малки, симпатични мини пици. Лесни. Да ги направим. Тестото ще направя със специално брашно за пица. То е 2 нули и с него пиците стават супер. Обаче няма да е то първо в купата. Изненада! Вода и мая. И после идва брашното, като ще го добавям поетапно. Някъде 500 грама ще отидат поне. От началото е като каша и поетапно ще си стане тесто, което да размеся на плод. И меся докато стане гладка топка. Чак сега идват солта и зехтина. Напоследък така правя тестото за пица и се получава супер. Опитайте и вие. Екстра върджин. Тестото се разделя на части. Добре е да са 50-60 грамови топките. Оформям. После трябва да починат малко преди да ги гарнираме и изпечем. Фурната вече загрява. Това са пасирани домати, към тях ще има сушен риган, сух, чесън, сол и пипер. Мажа с доматен сос, не много и гарнирам по желание. При мен ще има шунка, маслини, моцарела. Почти съм готова, последните ще са само с доматен сос и кашкавал. Воля! Във фурната! Каните приятели, правите ги и се радвате на живота. Да ви е сладко!